основите. На площадката за басейна. Защото 33 градуса трябва вече басейна да се вади и да се ползва. Така, след малко продължаваме. Така, рамката на басейнчето е готова, на площадката за басейна, не на басейна. Готова е. Изолирана. Тук сега, където е по-ниско, ще трябва да го запушваме с нещо. Може би с летички пак от вътрешната страна. За да може да се коси с тримера. Да не късаме найлона, който ще положим върху геотекстила. За да не избива трева. Здравей, Мецо! Ето тук, където лежи Маца, също. Тук е добре. За сега. Така. Площадката е готова. Рамката. Сега остана само да сложим найлона отдолу. Да не избива трева. Да насипаме пясъка. И така. Да положим найлона. Да го наковеме с такърчето. Слагаме найлона отдолу, за да избива трева. Такера е парк сайт, електрически, много хубава работа върши. Не че им правя реклама. Не правя реклама на нищо. Аз правя реклама на инструменти, които ни вършат работа. Get a little town of sawdust and sentiment, where the main streets line with old memories spent. You met her at the hardware store near closing time. She had a smile to match the evening rhyme. They talked about repairs and fixing worn out things. She laughed about the bucket list and diamond rings. With calloused hands, he offered up his heart, as the sawdust clouded love was just the start. Sawdust and sentiment, they paved their way, building dreams together in the light of day. With hammers and nails, they fashioned love's frame. In a world so small, their hearts set aflame. Every Saturday night at the county fair, they'd ride the Ferris wheel, feel. Половината е готова. Сега ще напълним и другата половина. Ще я подравниме. Ще трамбоваме пясъка. После пак ще го загладиме. И след това ще опъваме изкуствената трева. Така. Вече сме на финалния етап. Пясъка почти готов. Само трябва да го трамбоваме, да го загладим пак. Почти готов. Сглобяваме си една импровизирана трамбовка и почваме да трамбоваме.
Добре да се почне така от единия край. Да знаем къде сме минали. Да не е рязана, защото има и на 2. 5 метра дължина ни трябваше. Ето вижте, в Баухаус, както обича да казва моя началник, мъжкия мол. Преди малко премерихме. Площадката е по-малко от 4 метра, 4,96 е. А те си отрязали 4,92. А е платено 4 на 5 метра. Ето ще ви покажа и от другата страна. Нали, ширината съм съгласен, ширината си 4 метра, но тя фабрично е отрязана 4 метра. Но при 4,96 размер на площадката, изкуствената трева не може да покрие. Трябваше даже да застъпи дъщиците. Ако беше 5 метра, точно тези 8 см, които момчето, което е рязало с машина, той на ръка да я беше мерил с рулетката, по-точно ще отреже. Дали немската машина е крива или българския продавач е крив, не знам. Ето вижте. 4,92, а си плащаш 5 метра. И не е въпросът за парите, а въпросът е, че сега в момента стои грозно, трябваше да стане по-добре, но ще го преживееме, нали? Няма да ходим да правим проблеми в Баухаус, не си заслужава разправиите. Вие си преценете дали да пазарувате оттам за в бъдеще. Затова предпочитам практикер, бриколаж. Ето. Айде, сгубихме и басейнчето. Четох, че не е необходимо да ви показвам как се сгубя. Елементарно е. Тройник. Редите краката. Изправяте. Намествате и пускате да се пълни. Сега малко водичката да покрие дъното, да натежи и да може да се изпъне хубаво. Не трябва да има прегънато по дъното. Дъното трябва да е перфектно изпънато.
колкото е възможно. Не трябва да има така като тук прегънато. Тия трябва да се изпънат, но малко да натежи водичката и после го оставяме да се пълни. Ще направя още едно видео, в което ще обясня как третирам водата. Ние не сменяме вода на сезон. Един път го пълниме, сега това му е пълненето и се изпразва на есен. Няма нужда. Водата не зеленясва. Остава си бистра през цялото лято. Пълна басейн един път. Не съм на водомер, не ме притеснява водата. Пълна с сондажна вода. Имам вода колкото си пожелая, но просто не е необходимо да се сменя водата през сезон. Просто трябва само да се обработва малко с химия, хлор, флокулант, филтриране. Ето е помпата, не съм я закачил още. Ще закачим и нея. И така. Пълниме го днеска басейнчето, времето е хубаво, топличко, за другата седмица вода 33-34 градуса, мале, след работа ще е истинско удоволствие човек да се прибере и да се метне в топлата вода. Това е за сега. Дано да ви е било полезно.